Чувате ли го това? Сега спирали толкова. Прави светни лампите. Някой има ли ключ? Някой излезе от бента. Бати Иване. Какво става бе? Айде, Васко замина. Някой има ли с какво да го удари? Ванката ли е това? Какво става бе, човек? Айде, минай! Какво е това бе? Ма какво е това бе? Ей! Охо! Не! Бягайте! Затваряй! Затваряй! Майко мила! Какво е това бе? Аз не виждам къде скоча! Той изпадна! Голдбърг, това идва! Ай, минавай! О! Какво е това бе, човек? Ще ви подгони като куче. Майко мила! Те всички умряха там! Айде, излизаме! Имаме 4 от 6 айтема. Ако чуеш топа на мъртв. Добре. Това за пръв път го виждам. Давай, тичай, излизаме. Не! Fuck е това, бе? Айде, аз умрех. Баси! Има още едно чудесно. Гледам го и аз. Америк, айтем! Взимай го и бегай. Бахоти си бе. Не погледай, не го гледай. Не го гледам, а там е и манекена. Знам, спокойно. Ела на там, Идвам. Ела. Добре. Айде, Марк, тук наляво ли сме? Чай, я гледай за малко. Гледам. Мале. Не ме стряскай така, бе. Майко. Момчета. Иване. Не мой изляза от тук. Оле, майко. Я гледай, на тук ли сме? На къде сме? Натам, Да, това не помага. Вас има манекен. Той там, не мърдай. Иване, ела ме вземи! Фак! Майко мила! Помощ, момчета! Ела към мене! Не виждам! Гледам манекена! Назад, продължавай назад. Мамка ти деба, грозна! Бегай до манекен, бегай. Зле ми е, момчета! Аз излизам! Не! Не сме тук, Тук е пълно, бе, леги дрин, тешлак. Охо! Разни дето, грозен. Момчета, елате, тук има 5 айтема, не мога ги извада. Манекен! Фак! Помощ! Не ви се играе! Момчета! Андрей, къде си? Близо до вас съм. Това мога ви кажа, не помня как стигнах, не мога да се обърна. Ходи да взема малко айтем. Какво правят тия, бе? Тия се обърнаха. Разделих се. Да, защото един я гледа мен. Браво, Иване. Какво? Отремнах се тъпа. Ела към мен, аз ги гледам. На тук. Мен идеята ми е да им дадем... Това съм аз. Да им дадем да влязат там, чак долу да ги закопаем. Мите! То да не падна, бе! Май нищо умре. Той падна, човек. При теб ли идват? Ела при мен. Не мога мръдна. Чакай малко. Ама те се разделиха, бе. Май, гледам и двамата. Добре, не гледам и двамата, то не го виждам. Не, виждам го. Виждам ли го? Добре. И тук съм? Добре, иди там най-отзад. Дай да ги примамим. Мале. Аз не гледам и двамата, може да минеш през стълбите, ако искаш. През стълбите ще мине още как.
15%. Аз ги гледам сега. Добре, Добре, чай, гледаш ли? Да, гледам. Значи, ела назад. Викам тук просто да го спринтнем. Майка ти дебам! Да, разбрах, мислих, че съм по-бърз от тях. Гледай, спокойно, чак. Айде ви сте тук. Майко. Всичко, баб. Ама някой... О! Какво е това, бе? О, не. Помощ, момчета! Къде съм, бе? Фак! Шит! Помощ! Мале, дигнах си DPI, чак. Някъде вляво е. Помощ! Къде? Ева, след гласовете ми. Човек, аз съм в лабиринт! Фак! Мале! Помощ! Тук е надясно. Неква строкна ме гони и ще замина всеки момент. Има манекен. О, не! Затваряй! Какво е това, бе? Откъде идва, бе? Аз съм мъртъв. Момчета, слушайте, чувате ли ме? Момчета, слушайте. Мъкни, значи, ако видите едно момиче червена рокля, бягай. Никой друг не я вижда, само вие я виждате, окей? Не! Пак ли, бе? Андрей! Аз съм мъртъв! Бягайте! Кутия има! Бягайте! Накъм изхода! Тук не е изхода. Тук е всичко, ма не е изхода. Къде е тая? Накъде е изхода, бе? Изхода! Yes! Мале, лесно ми. Фак! Момчета! Може да измеря един по един. Излизай! Човек! Зле ми е. Мен не ми се играе. Не го виждам. Его. Отдясно е. Май му минам. Айде! Иване! Лизай! Айде, браво. Браво, бе. Не видях дали има други живи, ама предполагам не. Какво се случва? Кой да? Момчета, викам да се бегаме. Момчета, при нас има някой дето не е от нас и напредва. Мите, ще ти вдупна главата, бе. Ще убия, казвам ти, че ще убия, брат. Си ходим. Той знам, Ще взема една лопата и ще... Опа. Какво се случва? Бягай. Пази се това. Има файт. Никой не мъртва, бе. Ние взех майта тук. Слиза тук в първата врата. Там ме гони! Добре, дай напред. Тук няма нищо обаче. Успех, Ванка. Иван. Тук няма нищо, бе. Да, това ти казвам. Това те пуска някъде на рандом, или? Чакайте, бе! Много си тъм се, какво тръгна без него? Ма той мълчи! Той не беше на кораба. Това мълчи! Айде. Всички ли, бе? Това не беше добра идея. Брат, той ми пусна всички на рандом ли, бе? Да. Аз си мислех, че ще ни пусне на едно място.
Момчета. О, Андрей, тук е пълно. майко мила. Момчета. Кажи. Какво става, бе? О, Ще го натиснем и ще дойдем спокойно. Чакай малко. идвайте. О, не! Къде ме спална, бе? Аз съм мъртъв, нали? Намерих паста за зъби. Къде ми... Дета, човек, къде сте? Васе, внимавай, има момиченце. Не! Топ. Добре. Стои там и гледа. Аз съм мъртъв. Мите, има момиченце, знаеш. И да, аз го виждам. Аз съм толкова ще умира. Ало? Я да видим дали съм мъртъв. Изхода ли е това? Майко мила! Ей, лесно ми е. Тук е на ръпа. Ясно. Ето я! Та, идва. Бягай! О, не. Сета ми е. Аз съм мъртъв! Помощ! Майка ти! Нем стамина да тичам. На задника ми беше. Аз се махам, не. Фак. Айде да заминаваме. Добре, айде си ходим. Чух я. Сако пукна. Не! Сако пукна, човек. Скърт! Ева майка ти! Скърт! Там ме гони навсякъде, бе. Тикът на страна. Сериозно станеше като на страна. Най-тъпия начин. Той дали... тук си ще има поглед. Да, тук влязох за малко и взех каквото имаше. Какво? Аз съм почти мъртъв, ама не точно. Андрей. Да, взех още един сешуар, викам да си ходим. Андрей ще има анален сешър. Чай. Не, добре, защото... Андрей, аз го гледам, Аз го гледам, да е. Добре, аз съм манта, няма те трябва. Идвай. Айде сходим, аз взех още един. Ой! Стой, бе, дърт! Момчета, дропнах един Warp Axle през стълбите, взехте ли го? Или е там някъде горе? Малко момиченце. Чао, Васе. Къде отиде, бе? Остана ли някой в кораба? Бате... не. Аусте, как ще се телепортираш, бе? Са не мога излетим.